Турбулентни времена за българската икономика. Европейската банка за възстановяване и развитие преразгледа леко надолу очакванията си за растежа в регионите, в които инвестира. Очаква икономическият растеж в България да е 2,9% за 2025, което е 0,1% по-малко от първоначалните прогнози на банката през май. Освен това продължава диалога за минималната заплата и за плоския данък. По тези теми ще разговаряме с Щерьо Ножаров, главен секретар на УНСС по бюджета и икономически съветник в БСК. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. И какво да кажем за тези данни на Банката за развитие? Какво говори това за икономиката? И в крайна сметка можем ли да кажем, че имаме проблем? На първо място трябва да кажем, че Европейската банка за възстановяване и развитие коригирала прогнозата си към по-реалистична. Защо към по-реалистична? Защото Европейската комисия дори е по-песимистична по отношение на България за развитието и през следващата година, може би с 0,3-0,4 пункта под прогнозата на Европейската банка за възстановяване и развитие. Тя е по-песимистична в прогнозата си за развитието на българската икономика тази година. 1,9% дава Европейската комисия, докато Европейската банка за възстановяване и развитие коригира прогнозата си за тази година на 2,1% за българската икономика. Това е нормално по много причини. На първо място, очевидно, дълго продължаваща политическа криза в България има своите негативни ефекти, които се изразяват както вече всички разбрахме, проблеми с усвояването на европейските средства, неясни прогнози за фискалната среда, т.е. как ще се развива политиката на държавата в фискалната среда. Непрекъснато възникват най-различни идеи за промяна на осигуровки, на данъци, на административно определени заплати. Това, разбира се, влияе върху инвестициите. На следващото място геополитическия риск, за съжаление, се засилва. Геополитическия риск също влияе на инвестициите. Част от конфликтите са близо до България или пък транспортните коридори и веригите на доставки засягат България. Тоест конфликтите са в такива точки, които засягат България. Примерно трафика през Червено море засяга България. Там минават 30% от контейнерните товари, каквато е кризата в Близки изток, не само войната в Украина. Всичките тези и вътрешни, и външни, най-общо казано, проблеми натискат икономическия растеж на България за тази и за следващата година като тенденция надолу. През последната седмица виждаме постоянен диалог относно минималната заплата, доколко минималната заплата влияе икономически. Някои смятат, че тя трябва да се повиши веднага. Бизнесът смята, че трябва да стои на същите нива. Какво смятате вие по този въпрос и доколко е решаваща минималната заплата за развитието на България? Трябва да кажем, че в България пак в един такъв турбулентен от политическа гледна точка период беше въведено сегашното правило член 244 на Кодекса на труда. Минималната работна заплата се определя автоматично като 50% от брутната средна работна заплата. Къде са проблемите, които са коментирани вече, но е добре да бъдат подчертани? На първо място, от брутна средна работна заплата ние определяме основна минимална работна заплата, което на база на директивата е абсурдно, тъй като това води до изкривяване, защото реалната минимална работна заплата като брутна в последствие стане 50% от средната брутна, 60% от средната брутна. Като начислим всичките добавки, те не са само за клас по заслужено време, между другото. Тук е работа при специфични и вредни условия на труд, работа при сменен режим, бонусна система за постигнати резултати и така нататък. 9 групи са даже добавките. Като сложим всичките тези добавки, имаме едно силно изкривяване. Разбира се, на следващото място тя ни отчита производителността на труда. 2023 година производителността на труда се увеличава с 0,9%. Само минималната работна заплата с 19,6%. Тази година
ще се увеличи производителността на труда с 2,4%. Реално минималната работа за плата следващата година натиска е да се увеличи с 15,4%. Тоест липсва съотносимост между производителност на труда и минималната работна заплата. Това освен в директивата е изискване на конвенция 131 на Международната организация на труда, която България е ратифицирала. На следващото място самата директива казва, че това са само препоръчителни референтни стойности. Т.е. стойности за репер, на база на които се води социален диалог, като на първо място тя посочва медианна работна заплата. Няма никакъв проблем НСИ в България да мери всяка година медианната работна заплата. Директивата даже на първо място поставя изискване да минималната работна заплата да е 60% от медианната работна заплата. Въобще всичките тези неща чуждите инвеститори ги виждат. Те виждат този хаос, който цари тук. Ние не сме нотифицирали изпълнение, транспониране на директивата, както изисква член 17. То срока е до 15 ноември. Вероятно и заради политическата криза няма да спазим срока. Като на инвеститорите най-вече им влияе това, че административното увеличение на минималната работна заплата надхвърля десетки пъти нарастването на производителността на труда. Което, нали, при инвеститорите са заложили темп на увеличение на минималната работна заплата между 6 и 9%. Така беше до 2022 година. 10 години преди 2022 година темпа на увеличение беше между 6 и 9%. Инвеститорите, знаете, правят бизнес планове за година, 3-5 години, т.е. поне как се развива дадената фирма или филиала и в България на международна фирма, и те залагат тези разходи от 6 до 9% на база на тренда, който е бил преди това. Тук почва да скача от 15 до 22%, т.е. двойно. Тогава инвеститор, разбира се, сметките му не излизат и при условие, че Молдова е наблизо, Сърбия е наблизо, Северна Македония е наблизо, Босна и Херцеговина е наблизо, Албания е наблизо. Разбира се, той веднага може много бързо да се преориентира, да има производство в региона и отново да на практика да произвежда, защото фирмите, двете големи фирми, които се оттеглиха от България, Племен и Мездра, забележете, те не са се оттеглили заради срив на автомобилното производство в Европа, защото те не прекратяват своето производство. Те просто го местят в Молдова. Т.е. те ще продължат да произвеждат същата продукция в същия обем, но при други разходи. Така че проблемите не са търсенето на крайната продукция на тия фирми на европейския пазар. Тя продължава в същия обем. Проблемите са разходите им, защото още веднъж подчертавам, те не прекратяват своето производство в България, те го местят в Молдова. Да, но тук идва въпроса, има ли нужда България от компании, които в крайна сметка са тук, за да дадат минимална работна заплата? Или въпросът е, че просто има много нискоквалифицирани хора, на които трябва така или иначе да се намери работа и те им я осигуряват? И тук идва темата за ниския доход, с който ние от години се надяваме да привличаме някакво производство. Много хубав въпрос задавате. Чрез вашия въпрос имам възможност да отговоря на един бивш финансов министър, който каза, на нас не ни трябва такива инвеститори. Аз обаче искам да отговоря последния начин. Какво ние може да предложим България на високотехнологичните инвеститори? Какво може да предложим, за да ги привлечем? Какво искат високотехнологичните инвеститори? На първо място те искат научна инфраструктура, като дойдат тук, иновационни хъбове. Имаме ли ги ние? Очевидно не. Ако гледаме броя на международните патенти, които са регистрирани от български и компании, но най-вече български университети и институти, и които искат да бъдат закупени от бизнеса, той е нищожен. Този брой е около 8 пъти по-малък от средния за Европа брой патенти и иновации, които са регистрирани и приложими в бизнеса. Първо това. Второ, броя на български висши училища в топ 1000 или пък тестовете на българските ученици в ПИЗА. Тоест, може ли да предложим квалифицирана работна сила на високотехнологични компании, които няма да изпълняват само елементарни функции? Не.
Ако гледаме тестовите PISA резултати, те са много под средното за ЕС. Ако гледаме броя на българските висши училища, сравнени с Румъния, Хърватска, Турция, то е три пъти по-малко за университети в топ 1000. На следващо място, дигитални публични услуги. Ами нашите дигитални публични услуги може би са между 6-7 пъти по-ниски от средните за ЕС. Тоест, като дойде един такъв чуш инвеститор, той иска през телефона да си комуникира с администрацията. Може ли да го направи? Това, че може да си пълним данъчната декларация по интернет, изобщо не означава, че имаме дигитални административни публични услуги. Това също не може да им го предложим. Върховенство на закона. А ако чуш инвеститор се съди с местна фирма, може ли да разчита на обективност и неутралност от българския съд? Ами ако гледаме индексите на Световна банка, само България с отрицателен индекс във върховенство на закона от всички държави, които са в еврозоната, очевидно и това не. Аз мога да изреда и още 10 такива показатели и веднага отговарям на този въпрос още веднъж. В България не идват чуждестранни високотехнологични инвеститори, които ще предложат високи заплати, защото ние не можем да им предложим нищо. Те ни търсят само пътища, т.е. асфалт. Те ни търсят просто така брой работна ръка. Те търсят много повече неща. И тъй като ние не можем да им ги предложим, те нас заобикарат, при нас идват само такива, които са готови да плащат минимална работна заплата. Защото на останалите нищо не може да предложим. И ако изгоним и тези, ние стоим без, както и в момент, рязко намаляване на преките чуждестранни инвестиции, защото ние тръгнахме да гоним дори и тези, които идват при нас. А другите от отдавна са отказали да идват при нас, защото, както казах, ние няма какво да им предложим. Тук цифра, тъй като нашите частни инвестиции, т.е. брутните частни вътрешни инвестиции, са само 17% от брутния вътрешен продукт, а средно за ЕС-а те трябва са 23%, за държава с догонваща економика трябва са 27%, затова има изключително нисък икономически растеж. Имайте в предвид, че Украина, която е във война, тази година ще отбележи 3,1% икономически растеж, а ние, които сме членки на Европейския съюз, ще отбележим 1,9% според Европейската комисия. Румъния, спрямо която действат същите външни екзогенни фактори, ще отбележи 3,3% тази година икономически растеж. За тях действа същата външна инфлация, същото разкъсване на вериги на доставки, същия геополитически риск за румънците. Те ще имат 1% повече от нас икономически растеж тази година. Трябва да се зададем въпроса къде грешим. Тоест, според правителството и най-различни политически лица, не сегашното, в годините, все някой отвънка ни е виновен. Трябва да осъзнаем накрая, че нашата икономическа политика е дълбоко погрешна. В същото време няколко поредни правителства, дори такива, които са задържали кратко, се обещаваха, ние ще дойдем и ще привлечем външни инвестиции. Нали? Нашата голяма цел е външните инвестиции. В крайна сметка никой не успява да привлече външни инвестиции. И така остава въпросът с плоския данък, който беше въведен, за да се привличат външни инвестиции, но вече той не дава реален ефект, когато говорим за това. Той не дава реален ефект, защото външните инвеститори, на първо място, миналата година, за големите компании, България това са над 700 компании, беше въведен данък от 15%. Ние не казваме само мултинационални компании. Това са всички компании, които реализират над определен оборот. Да кажем 750 милиона евро и така нататък. Тоест, за външните инвеститори вече корпоративният данък е както навсякъде по света, за големите външни инвеститори 15% корпоративен данък. Минималните заплати и минималната заплата и средните работни заплати, средната се качва с 17% всяка година, прискок в еврозоната от 3% само и в ЕС средно, нашата се качва с 17%, т.е. представете си за какво става дума, десетки пъти отгоре. Минималната скача между 15 и 20%. Всяка година се увеличават минималния и максималния осигурителен доход, т.е. с регресивна скала, която скача всяка година. Част от осигуровките се поемат от работодателите. Чуждите инвеститори всичко това си го калкулират и си казват защо, нали? Защо? Както казах, ние не можем да им предложим и компетентност и умения на работната сила заради некачественото образование. Ние не можем да им предложим хубави публични услуги. И в крайна сметка ни идват, но ние създаваме проблеми на вътрешните инвеститори. Докато чуждите инвеститори средно за ЕС са между 5 и 7% преките чуждестранни инвестиции, при нас между 2 и 3%.
Както казахме, общата маса на частните инвестиции, включително и с чуждите, при нас 17% трябва да бъде минимум 23%. Това ние го заместваме с външен дълг и с бюджетен дефицит. Тоест липсващите частни инвестиции ние ги заместваме с външен дълг и с бюджетен дефицит. Ако имахме на нормално ниво частни инвестиции, нямаше да има бюджетен дефицит, такова ниво на външен дълг. И тук отново за данъчната система. Данъчната система стимулира ли инвестициите? Не. Тоест при нас има ли облекчение, да кажем, за високотехнологични инвестиции, така както и в другите държави. Там, ако имаш високотехнологични инвестиции, свиваш данъчната основа дори до 50%. Амортизациите си надминават 175 до 200% на високотехнологичното оборудване. Тук има ли такива неща? Не. Идват ли чужди инвеститори? Още една причина да не идват. Тоест, ние не стимулираме с данъчната система високотехнологичните инвестиции. Ако ги стимулираме, те биха създали заетост с високи заплати, от които да получаваме високи данъци и осигуровки, бюджета ще се напълни. Но гледаме много елементарно и плоско на тези неща. Нямаме във вътрешната данъчна система такива облекчения. Що се отнася до плоски или прогресивен данък? Ами, вижте броя на хората, които се осигуряват на минимална работна заплата. Тук не говорим само за трудови договори на МРЗ, които са, примерно да кажем, от порядъка на 500 хиляди човека. Гледаме всички, които се осигуряват на минимална работна заплата. Значи, това са 830 хиляди човека. Защото, ако имаме прогресивен данък, те ще бъдат с необлагаем доход. Това е една трета от активната работна сила. Тогава за останалите прогресивният данък трябва да стартира от 40% и да стига до 70% от доходите, т.е. масова емиграция. Така че в България в момента е невъзможно да бъде променена данъчната система заради броя на лицата, които се осигуряват на МРЗ по различни причини. Защото те ще са с необлагаем доход, а това почва да достига на 1000 лева. За миналата година са осигурявали около 1 милион и 200 хиляди човек до 1000 лева. МРЗ-то е 933 хиляди лева. Активната работна сила е между 2,5 и 2,9 милиона. Според това как и кой включваме вътре. На практика 45% от данъкоплатците ще трябва да бъдат освободени с необлагаем доход, ако имаме етажна система, което е абсурд, нали? Тоест към момента по чисто обективни причини въобще този разговор не може да го водим. А и до влизането на България в Европейския съюз, разбира се, не са добри каквито и да е промени в данъчната система. Аз искрено се надявам, че 2026 година от 1 януари ще влезем. Еврозоната. Да, в еврозоната. Извинявам се, в еврозоната. И за кратко да кажа, има доста хора, които пък настояват за повишение на данъците, просто защото, както казахте, тези повишения на доходи и така нататък бяха осигурени по-скоро през държавни средства. И сега има една дупка, която ще трябва някакси да се запълни и сякаш повишение на данъците е единствения начин да се запълни. Нека да кажем така, че на база на към момента административните скоци в заплатите в публичния сектор, в минималната работна заплата, в увеличението на пенсиите, в обема и размера на обществения сектор, в броя държавни предприятия, дори увеличение на данъците няма да помогне да бъде вързан бюджет. Тотално, нали, концепцията е сгрешена, защото тук нека да погледнем нещата в средносрочен период. Значи, според прогнозите на Международния валутен фонд и Световна банка, след 15 години, от 2040 година България няма да може да реализира икономически растеж по-голям от 0,8%. Заради демографски проблеми, заради лоша структура на икономиката, която е зависима от изкопаеми горива с 4 пъти по-висок енергиен и въглероден интензитет, заради само 12% високотехнологичен сегмент на брутния вътрешен продукт. Всички приходи ще се сринат до 15 години според тези оценки на Международния валутен фонд и Световна банка. До тогава ние трябва да заложим достатъчно буфери и фискално пространство в бюджетите, да може да реагираме. Какво правим ние? Към момента външният дълг отива ли за структурни реформи? Отива ли за нещо, което е с дългосрочен или средносрочен характер? Не.
то отива просто за доходи към момента. Бюджетите от тук нататък трябва да се подготвят така, че след 15 години реално ние да може да реагираме на ситуацията, а до тогава ние няма да може да сме постигнали конвергентен икономически растеж. Това е проблема. Така че трябва сериозно преосмислене на бюджетната рамка. Говорейки дори за бюджета, тази година, например, се оказа, че по консолидираната фискална програма имаме сериозен проблем с приходите, заложените приходи от неданъчни вноски, дивидендите от предприятието, но и квотите от въглеродни емисии, които от 90 евро паднаха на 66 евро. Това формира един недостиг от 0,9 милиарда, т.е. автоматично и така нататък, което следващата година тази тенденция вероятно ще продължи. Добре. Много ви благодаря.